Уважаеми колеги, с настоящия видеозапис искам да ви запозная накратко с някои нови понятия, които бяха въведени с последната промяна на ЗДДС, която беше публикувана на 30 декември, Държавен вестник брой 115 и със сила от 1 януари 2026 година. Тези понятия са специални режими за малки предприятия, режим за малки предприятия в страната и режим за малки предприятия в Европейски съюз. В центъра на тези понятия стои и понятието малко предприятие, като основната цел е да намерим някаква връзка между режимите и понятието малко предприятие с понятието нерегистрирано лице. Тези нови режими са регламентирани в глава 21б специални режими за малки предприятия. Тази глава се състои от 3 раздела. Първи раздел – общи положения, общо 3 законови текста, член 168б, В и Г. Раздел 2 – режим за малки предприятия в страната, една разпоредба, един член, член 168д. И раздел 3 – режим за малки предприятия в Европейския съюз, това са членове 168е до 168л. Умишлено част от разделите са болдирани, а третият раздел не е болдиран. Причината за горното е факта, че раздел 3 малки предприятия в Европейски съюз няма да срещнете скоро на практика. По-важно е да отграничим режимите и да изясним понятията. Започваме да четем раздел 1, член 168б, алинея 1. Специалните режими по тази глава са режим за малки предприятия в страната и режим за малки предприятия в Европейски съюз. Отиваме на алинея 4. Данъчно задължено лице, което прилага някой от специалните режими за малки предприятия по тази глава, не облага с данък върху добавената стойност извършените облагаеми доставки на стоки и услуги, по отношение на които се прилага този режим. Тази алинея 4 вече ни насочва към идеята, че това малко предприятие, което прилага този режим, или някой от тези режими, е много близко до нерегистрирано лице, такова каквото го знаем и в момента. Продължаваме да четем следващ член и следващата алинея, член 168д, алинея 3. Данъчно задължено лице по алинея 1, което прилага режим за малки предприятия в страната. Забележете, само за малки предприятия в страната, не облага с данък върху добавената стойност, облагаемите доставки на стоки и услуги и така нататък. Очевидно от тези две разпоредби, това малко предприятие много прилича на нерегистрирано лице. И остава последният елемент, при който можем да идентифицираме факта, че малко предприятие е равно на нерегистрирано лице, а това е новата алинея 6 на член 70. Която лишава малкото предприятие от право на данъчен кредит и го приравнява напълно към нерегистрирано лице. Разбира се, както ще видите в текста, той е оформен доста сложно и може би за част от вас неразбираемо. Затова аз веднага ще кажа предварително, преди да го прочета, че смисълът на член 76 алинея 6 изрично да създаде законов текст, от който да е очевидно, че нерегистрираните лица нямат право на данъчен кредит. Няма право на данъчен кредит данъчно задължено лице за получени доставки на стоки и услуги с място на изпълнение на територията на страната, използвани за доставки, по отношение на които се прилагат специалните режими за малки предприятия от глава 21б. Ето тук затваряме вече въпроса, че от гледна точка на досега известните ни понятия, режим за малки предприятия в страната е равен на нерегистрирано лице по смисъла на досега действащия закон за ДДС. За да изясним понятията, на първо място трябва да отграничим понятието малко предприятие от други такива понятия по български закони и да изясним каква е връзката между понятието малко предприятие и съответната директива по ДДС. За това правим следните предварителни уточнения. Малко предприятие по ЗДДС и по директивата не е малко предприятие по закона за малките и средни предприятия. Не е малко предприятие по закона за счетоводството.
Това е малко предприятие само за целите на ДДС и няма нищо общо с горепосочените два закона. Второто, което трябва да изясним е, че понятието малко предприятие съществува още в отменената 6-та директива относно ДДС, като го има и в действащата директива 2006-112 относно ДДС. Това е дял 12 специални режими, глава 1 специален режим за малки предприятия, раздел 2 освобождавания. Тук виждате, че е написано освобождавания или прагови освобождавания. Тази част или прагови освобождавания беше отменена в сила от 1 януари 2025 година и заглавието на раздел 2 остана освобождавания. Това са член 282, член 293 от директивата. По силата на тези разпоредби, специален режим за прагово освобождаване на малки предприятия означава, че данъчно задължено лице с облагаеми обороти под определен национален праг могат да избират да останат нерегистрирани по ДДС, да не начисляват ДДС и да нямат право на приспадане на данъчен кредит. Следователно, понятието малко предприятие можем условно да определим като данъчно задължено лице, което не е длъжно, като няма и право да начислява ДДС, няма право на приспадане на данъчен кредит, защото има обороти от продажби под съответен национален праг. Очевидно вече, малко предприятие по директивата съвпада с нерегистрирано лице по Закона за данъка върху добавената стойност. Какво се случва при ЗДДС? Още в първия ЗДДС от 1994 година, транспониран между другото от 6-та директива, която в голямата си част съвпада с 112-та директива, се използва понятието нерегистрирано лице вместо малко предприятие. Тоест, изначално българският закон за ДДС подхожда творчески и създава свое собствено понятие – нерегистрирано лице. Като тази традиция продължава и в действащия ЗДДС от 2007 година, където се използва също понятието на регистрирано лице и поне считано до 31 декември 2025 година не се използва понятието малко предприятие. От 1 януари 2026 година понятието малко предприятие се включва в ЗДДС при следните особености. Първо и много важно, не се включва като самостоятелно понятие, което да замести понятието нерегистрирано лице, а само като част от други сложно съставни понятия, режими за малки предприятия, режими за малки предприятия в страната, режим за малки предприятия в Европейски съюз. Очевидно, макар и изменен, ЗДДС не използва понятието малко предприятие самостоятелно, за да обозначи данъчно задължено лице или нерегистрирано лице. Там, където е необходимо, ЗДДС продължава да използва понятията данъчно задължено лице или нерегистрирано лице. Чисто теоретично, понятието малко предприятие за целите на ЗДДС е равнозначно на понятието лице нерегистрирано по ДДС или накратко нерегистрирано лице. Какво наложи реформата по директива 2020-285? По директива 2006-112 малко предприятие или, както ние го разбираме, нерегистрирано лице имаше една важна особеност. Едно данъчно задължено лице можеше да бъде малко предприятие или нерегистрирано лице само и единствено в държавата, където е установено. Ако такова нерегистрирано данъчно задължено лице, малко предприятие, пожелае да извършва дейност в друга държава от Европейски съюз, трябваше да се регистрира по ДДС в тази друга държава членка, незабавно, предварително и без оборот. И въпреки, че в собствената си страна не е регистрирано по ДДС. Например, ако едно нерегистрирано българско ОД иска да оперира в Румъния или Гърция, то ще трябва да се регистрира по ДДС в Румъния или Гърция незабавно. И след регистрацията да започне да извършва съответната дейност. И тук вече възниква един интересен куриоз. Това българско ООД ще бъде регистрирано по ДДС в Румъния или Гърция със съответен ДДС номер, въпреки че не е регистрирано в България и няма български ДДС номер с префикс БГ. Този специален режим условно можеше да бъде наречен режим за прагово освобождаване на малки предприятия в страната на установяване. Тази дефиниция няма да я прочетете, формулировката е моя и мисля, че е достатъчно точна, с оглед на
това, което пишеше в директивата в сила до 31.12.2024 година. Директивата имам предвид. Закона извърши транспонирането с 1 година закъснение. Какво се случва? Европейската комисия е преценила, че съществуващият режим, условно наречен малки предприятия в страната, поставя това наше българско ООД в неравнопоставеност с Гърция и Румъния спрямо нерегистрираните гръцки или румънски данъчно задължени лица, установени там, защото те могат да оперират като нерегистрирани лица, да не начисляват ДДС, да са по-конкурентоспособни с оглед на цените, а българското ООД не може. Следователно, според Европейската комисия, трябва да се създаде режим, при който българското ООД да има право да работи и в Гърция и Румъния като нерегистрирано лице. По-точно, има още едно понятие, като освободено малко предприятие. Да не начислява ДДС, но и да не приспада данъчен кредит. Тоест, режимът на прагово освобождаване на малки предприятия трябва да се прилага за целия Европейски съюз. По тази причина се създава нов втори режим малки предприятия в Европейски съюз. И така режимите стават два. Режим за малки предприятия в страната на установяване и режим за малки предприятия в Европейски съюз. Това става с новата директива 285 от 2020 година за изменение на директива 112 от 2006 година в сила от 1 януари 2025 година. Но нашият закон транспонира директива 285 с закъснение в сила от 1 януари 2026 година. В резултат на новата директива, или по-точно в резултат на изменението на 112 директива, вече възникват два режима. Единият режим се нарича режим за малки предприятия в страната, така както го прочетохме преди малко от закона, който е транспониран в ЗДДС като нерегистрирани лица чисто практически. Тоест, разпоредбите, които касаят малки предприятия в страната извън глава 21б, не използват понятието малки предприятия. Те използват понятието регистрирано лице и нерегистрирано лице. И съответно режим за малки предприятия в Европейски съюз, който се транспонира сега, глава 21б, специални режими за малки предприятия, раздел 3. Тук акцентът е върху особеността на тези малки предприятия в Европейски съюз. Това е нов специален регистрационен режим, по който малките предприятия, т.е. нерегистрираните лица, за да могат да оперират в други страни от Европейския съюз без ДДС, ще извършат една специална регистрация само в страната, в която са установени, като ще получат специален ДДС номер, който ще използват в другата страна от Европейския съюз, в която ще оперират. Номерът има префикс BG и суфикс X, което означава exempt или exemption. Обаче, въпреки наличието на такава регистрация, умишлено съм сложил в кавички, и такъв ДДС номер, тези малки предприятия си остават равни на нерегистрирани лица, които не начисляват ДДС и не приспадат данъчен кредит. Мисля, че изяснихме каква е разликата между режим за малки предприятия в страната, които са обикновените български нерегистрирани лица, и режим за малки предприятия в Европейски съюз, които подлежат на една специална регистрация, за да могат да функционират като нерегистрирани лица в друга страна членка. В българския закон обаче бяха извършени повече промени. Самата директива относно режим за малки предприятия в Европейски съюз не са извършени значителни по обем промени на конкретни разпоредби. Следователно, транспонирането на тази директива 285 би трябвало да е лесно, да има някаква нова глава, например както се случи глава 21б, режим за малки предприятия в Европейски съюз. Тоест, за да запазим традицията, ние трябваше да оставим режимът малки предприятия в страната, т.е. нерегистрираните лица, като най-обикновени нерегистрирани лица. И тази специална хипотеза режим за малки предприятия в Европейски съюз трябваше да си съществува в една отделна глава, която да ни се наложи да четем едва след като
влезем в проблема. Тоест, когато българска фирма не е регистрирана, дойде и каже искам да оперирам в Румъния или Гърция, или когато гръцка фирма идва и казва аз имам регистрация с суфикс, с наставка X и мога да оперирам на територията на България без да начислявам български ДДС. Въпросът е там, че вместо една реформа, досещно режим за малки предприятия в Европейски съюз, виждаме една цялостна съществена промяна и на режима на познатите обикновени нерегистрирани лица. Тоест една реформа става две реформи. А втората реформа е много съществена. Кои са тези две реформи? Ами едната е въвеждане на режим малки предприятия в Европейски съюз. Това е нова глава 21б, раздел 3. И значителна промяна на разпоредбите относно обикновената регистрация по ДДС на обикновените български нерегистрирани лица. Това е глава 21б, раздел 1 и раздел 2. Това не беше необходимо. Коя е тази значителна промяна на разпоредбите относно обикновената регистрация по ДДС на обикновените български нерегистрирани лица? Или вече, както се нарича, режим за малки предприятия в страната. Първо, включване на нови понятия. Например, национален праг, малко предприятие, режим за малки предприятия в страната. Замяна на действащи понятия с нови такива. Например, облагаем оборот се заменя с годишен оборот. Премахва се схемата 12 месеца преди текущия с схемата годишен оборот. Включване на множество пояснителни разпоредби, без които преди това ЗДДС не е имал проблем. Например, всички ние знаехме, че нерегистрираните лица не начисляват ДДС, въпреки че никъде в закона не го пишеше. Защото в закона пишеше, че ДДС начисляват регистрираните лица. Например, член 84, 5, 6. Също така знаем много добре, че нерегистрираните лица нямат право на данъчен кредит. Откъде го знаем? Ами защото право на данъчен кредит по силата на член 69, 70, 71 имат само регистрираните лица. Сега вече имаме изрични текстове за това. Другото, което се направи, беше прехвърляне на много важни разпоредби на елементите на годишния оборот от член 96 към новите член 168б и член 168д от закона. Включително преформулирането им по различен начин. Между другото, този проблем ще стане предмет на друг видеозапис, досежно елементите на годишен оборот, досежно процедурите за регистрация. Тук само накратко ще спомена, че чисто понятийно облагаем оборот става годишен оборот, като сбор от облагаеми и някои освободени доставки. Този годишен оборот се определя за календарна година, а не за 12 месеца преди текущия. Елементите на този годишен оборот се определят в доста повече алинеи и точки. Не в член 96 алинея 2, 3 и 4, а в член 168в алинея 1 до 10. Изменя се и датата на регистрация. Не е датата на връчване на акта за регистрация, а е датата следваща датата на надхвърляне на оборота, пише го в член 103, точка 1. Въвежда се дължимост на ДДС с обратно действие от датата на регистрация, посочена по-горе, т.е. от датата следваща датата на надхвърляне на оборота. Между другото, за това няма изричен текст. Но то следва от факта, че от деня следващ деня на надхвърляне на оборота, лицето вече се води регистрирано по ДДС и като такова дължи ДДС за всички извършени от него облагаеми доставки. Освен горното вече, имаме и издаване на фактури за начисляване на ДДС с обратно действие. Член 113, алинея 4, изречение 2. И последното важно, което следва да се каже тук е, че при спадане на оборота, дерегистрация не може да се извърши незабавно. Дерегистрация може да се извърши след изтичане на втора календарна година. Тоест, ако вие през 2025 година сте имали годишен оборот над 51 130 евро, а към месец септември
годишният ви оборот за 26 година спадне под 51 130 евро, вие не можете да подадете заявление за дерегистрация, включително до 31 декември 2026 година. Това можете да направите считано от 1 януари 2027 година и то при условие, че за цялата 2026 година годишният ви оборот е под 51 130 евро. Единственото, което не се променя много съществено, е техническата процедура за подаване на заявление за регистрация, проверка и издаване на акт за регистрация. С това приключвам днешният видеозапис. Очаквайте следващ такъв, досежно регистрационните условия и процедури.